Казвам добро утро и добре дошли на професор Тодор Кантарджиев. Той е тук при мен в студиото. Здравейте, професор, радвам се да ви видя. Здравейте, и аз се радвам да ви видя. Правим един така обход на водещите теми в този сезон. Инфектология. Да, абсолютно да. На това какво да имаме предвид, от какво да се пазим, как полезни съвети за нашите зрители. Това винаги е, бих казал, много полезно и информативно за всички ни. Да започнем, може би, с COVID, защото наскоро, преди ден-два, излезе информацията за нов щам. Бързам да кажа, че информацията и данните са, че той не е опасен, да не всяваме излишно паника. За какво става дума обаче? Да, става дума за нов генетичен вариант, който е придобил своето епидемично разпространение. Но самия факт, че с него се занимават повече новинарските агенции, да, отколкото институциите, които са отговорни за здравето на населението, говори, че първо, не е тежко, причиняващ тежко заболяване, а второ, наистина по-лесно се разпространява, защото вече има доказателства, че в някои области, където се прави добър надзор, къде се прави добър надзор, Съединените щати, така, в някои области, където той е придобил разпространение, се оказва, че юли месец има повече случаи на хоспитализация с този вариант, отколкото юни месец, фактически едно малко повишаване. Това, разбира се, не е от кой знае какво голямо значение, но това става в държавите, където има много точно проследяване на болните, както в щатите, както в Великобритания, където всичко, което се изкашля, изкиха и се вземе материал, се прави секвениране. Именно затова там откриват новите варианти. При нас трябва да знаем, че кой знае каква заплаха за здравето на хората няма, просто да си спазват това, което са научили като правила. Лесно ли се разпространява? Какви симптоми бихме проявили от този нов щам? Същите са симптомите като на досегашните. Все още в нашата страна не е доказан. И докаран. Ще си го докараме, разбира се. А около нас има ли, между другото? Защото да, наистина на Балканите вече се появява тук-таме. Но нито е опасен, нито е нещо представляващо много голяма заплаха. Ваксините действат ли? Ваксините действат. Действат ваксините, които са омикронските ваксини. Затова, ако някой иска да се ваксинира, хубаво да го направи това есенеска, когато се очаква един ръст все пак на респираторните заболявания, включително и коронавирус. Но мога да ви кажа, в момента в световен мащаб се лекуват последиците от COVID, а не самия COVID, който да представлява опасност. Последиците, това, което много хора с хронични заболявания, белодробни, на дихателната система, нали, на кръвоносната система, тези особено, които са пък с кръвни заболявания, с анемии, доста тежко изкараха последиците на COVID. Прекъснах ви и не ви оставих да се доизкажете по отношение на разпространението. Повече ли се разпространява този щам или няма нищо по-различно? Повече се разпространява от досегашните. Именно затова ме обърнаха внимание. Да. Но, нищо извънредно, нищо ужасяващо. Сега, преди да стигнем до всички останали заболявания, които върлуват в този няма период, думата върлуват. Радваме се на една добра епидемична обстановка. Добре. Това лято и мога да кажа, въпреки климатичните условия, които предполагаха много кърлежи, много комари, да ви кажа, нещата са така, че заболяванията, които се предават от тези кръвосмучещи, не са кой знае колко повече от предишните години. Добре, дайте тогава да захванем тази тема. На финала на разговора ще ви попитам дали да се готвим за нещо по-ужасяващо след COVID, защото, знаете, започнаха веднага какви ли не информации ама да валят, че те първо ще излизат нови заболявания. Защото журналистите си обичате разни приказливци. И ние не. Ето ние, затова вас каним. Да, да, и вашата да телевизия. Да. Казваме вашата телевизия. Тези, не, които присъстват, да, нали знаят тази разни приказлисти, които какви ли не неща, да ви кажа, те даже нито са работили с такива инфекции,
А мога да ви кажа с всички инфекции, за които ставаше дума това лято, включително кутреската, включително дето ни плашеха с холера, черно мръще да даде една холера, тук ще холяцаме. С всички тези микроби съм работил. С всички тези микроорганизми съм работил. Докато дойдоха сега едни и пак мой набор, бе, ама не работили. И приказват кво ли не за ваксинопредотвратими заболявания, изкараха туберкулозата, ваксинопредотвратимо заболяване. Боже Господи, ама дай да се върнем ние на кърлежите. Дайте за кърлежите да кажем няколко думи, защото пък излязоха данни, че има увеличаване на лаймска болест, например. Ама страшно, 100 души регистрирани, бе, моля ти се. Ако ги събереме тук, вашите деца се моткат сега по коридорите на телевизията, лятно време сигурно толкова ще са. Чакайте, бе, хора. Благодарение на факта, че голяма част от лекарите се научиха как се вади кърлеж. Така. Че трябва бързо да се извади кърлеж. Мамите дори, някой им светна, че не трябва да си не пускат... Не се смейте, колеги, слушайте. Не трябва да си пускат децата там, къде са най-многото кърлежи. Нали, да, те се сетиха. Да оглеждат децата, като се върнат, защото 12 часа след... Разходка. Охапването. Напива. Казва се напиване. Като другата дума. Напиването на кърлежа, ако е 12 часа, не предава заболяване. Даже един колега, голям инфекционист, казва, за секунда може да се предаде. Може да се предаде, както се предаваше едно време. Българските селски, стопански собственици на животни тържат кърлежите. Взимаха от кожата с горе ръце. А ръцете са им напукани. Тогава за една секунда кърлежа може да ти предаде една хеморагична треска, така че да може и да не прескочиш. Но няма към момента данни, няма хеморагични трески, съвсем малко е. Повишаване. Сега, благодарение на бързо се вадат кърлежите, знае се как се вадат кърлежите и се дават двете таблетки доксациклин на възрастен или някакъв макролиден антибиотик на детето. Именно затова при многото влага, при многото валежи в началото на лято, при многото кърлежи, имаме едно сравнително невисоко увеличаване на лаймската болест и на марсилската треска. Докато ако бехме оставени хората да си ходят с кърлежите, да не взимат антибиотици, като свалят кърлежите, може би щехме да имаме неколкократно повишаване. Нямаме повишаване на тези заболявания. Сега, плашат ни с Македония. Абе, една жена се е разболела от Конго-кримска хеморагична креска. Ужасна работа, бе. Значи, преди 40 години в България, в една болница, Северна България, в болницата в Исперих, се допуска вътре болнично разпространяване на Конго-кримска хеморагична треска. Що? Как се заразяваме? Дайте да го нема разкажем. Нема ръкавици, нема маски, пръски от болните, които са отделят кръв от потта си, от сълзите си, от слюнката си, от кожата си. А самото заболяване как се разпространява първо стига до човека? Кърлеж. Да. А преди години доста го имаш това заболяване. Аз мисля 40 души, което е много. Защото от тези 40, да речем, 20 не доживяват. Защото с голи ръце, без ръкавици, без латексови или гумени ръкавици, свалят кърлежите, за да няма кърлеж, магарето развириш или кузата, като няма кърлеж, ти вземи фани кърлежово пренасена инфекция. Да, нали, един случай, казвате, има сега треска. В Македония. Та, в Македония ужас, да. Ами има, всека година си имаме до 10 случая, обикновено по морето или в Южна България, по границата с Гърция и Македония. Но и тук няма нещо, което тук да... Тук няма нещо трагично, това сега, което ще ви заплашат следващата седмица, това ще го говорите, че в държавата Финландия има птичи грип. А всички знаеме, че есенеска птиците от север летат на юг. Няма да се плашим от птичия грип. Хора от птичия грип могат да се заразат само ако живеят в тесен контакт. Както в Азия някъде, като стане много студено, вкарват птиците в стаите, където живеят.
Ние имаме едни постройки, казват се курници, и там живеят птиците по дворовете. Ние имаме и, доколкото знам, опит с това заболяване. Вероятно има и медикаменти. Ама ние имаме опит в унищожаването на огромни количества птици. Като се вземат бързо мерките, мерките са добри. Важното да не се бави, да не се... А викат, пратихме лабораторни изследвания. Къде? Кога? Кога ще станат? Никой не ти казва. Но това успокоява обществото. Професоре, на финал сме на нашия разговор. Много хора в момента са на почивки. Предимно... Не, предимно е глупаво да го кажа, но една част на морето, друга част са в планината. Минахме през кърлежите. На морето, освен кърлежи когато и комари... Когато е много горещо, както... За водата, знаете каква истерия имаше? Дали е чиста или замърсена от нова Каховка? Ами те ни плашеха, защото първо не знаят, второ четат малко и като четат малко приказват глупости. Сега били открити вибриони холерни. Е, да, да, ама не на тези, които причиняват холерата. Те са си във водата. А морето много бързо се самоочиства. Плюс това тези високи температури и слънчево греене, да ви кажа, са убили всички вируси, опасни спокойно и да микроби в морето. По морето, да. За какво обаче сега да внимаваме, предвид? Че да. Вълните са големи, ма да, това влизаме в друга област на абсолютно. Науката. Абсолютно. За какво да имаме обаче предвид? Едно на ум, когато сме на почивка на морето, когато какво може да ни на море и когато повали? Са много горещите дни, които се очаква следващата седмица, може да се предизвика така наречената ентеровирусна инфекция, която са вируси, които са в червата, не предизвикат разстройство, но предизвикват висока температура, болки по мускулите, поставите, адинамия, не мога да станеш от кревата. За възрастния това е 1-2 дена, за детето до 3 дена. Когато се намесат и част от ентеровирусите, така, които са малко по-особени, може да се получи обрив при детето по дланите, по ходилата и в устата. Това е при една... Да не влизаме в подробности и в момента, въпреки големите жеги, които бяха, нямахме разпространение на особени ентеровирусни инфекции, нямаме увеличение на броя на менингитите, вирусните менингити, няма натоварване на Националната референтна лаборатория, което мисля, че трябва много да се радваме. Както казахте в началото на разговора, така и да завършим, каква казахте благоприятна обстановка? Да, епидемична обстановка, въпреки някои особености на климата. Благодаря ви, професоре, че бяхте тук и до нови срещи. До нови срещи. Разчитаме на вас в различни моменти до годината, за да ни давате малко полезна информация, която да ни успокоява и да не влизаме остро в паниката, защото минахме през едни 2 години на пандемия, в които наистина се изплашихме. Много хора си заминаха, така че имаше основания да бъдем и по-оплашени на моменти. 42 000, Бог да, да ги прости. Благодаря ви много, че бяхте тук. Уважаеми зрители, реклама и поглеждаме към енергетиката. Всичко това, което се случи през последните 24 часа.